Добър ден, уважаеми зрители! И в днешния ден откривам поредния брой на фолклорна трапеза с усмивка. Ще се радвам, ако в следващия един час изберете именно фолклорна трапеза и бъдете наши зрители. На всички от вас, които харесват народните песни и танци, обещавам много, много такива изпълнения. На всички, които се интересуват от кулинарните традиции, също обещавам обилна порция информация за тях. Днес водещата тема в първата част на предаването е патладжана, наричан още син домат. Индийските кулинари го определят и като царят на зеленчуците. Защо? Ще отговорим по-късно по този въпрос. Сега е редно първо да се погрижим за доброто разположение на духа. Започваме с музикално изпълнение. След това изпълнение сега може да започне и нашият разказ по основната ни тема за патладжана. Вече уточнихме, че патладжанът е наричан още син домат. В научната литература зеленчукът е класифициран като растение от род кучешко грозде на семейство картофови. Плодът на патладжана носи същото име и се използва широко като зеленчук в готварството. Патладжанът е важна хранителна култура, отглеждана заради големите плодове. Историята на този ценен зеленчук е дълга. Започва от предисторически времена в Южна и Източна Азия. По исторически данни, той е пренесен в Средиземноморието от арабите. Това събитие е датирано в ранното средновековие. Научното наименование мелонгена произлиза от арабски и се отнася за един отделен вид патладжан. Поради принадлежността му към семейство картофови, в миналото хората са смятали патладжана за отровен. Най-широко отглежданите сортове патладжани в наши дни в Европа и Северна Америка са продълговато яйцевидни, дълги 20-25 см и широки 6-9 см с тъмно-синя кожа. Много по-голямо разнообразие от форми, размери и цветове се отглежда в Индия и на други места в Азия. Там много разпространени сортове са тези с форма и големина на кокошо яйце. Цветовете варират от бял до жълт или зелен, както и червеникаво морав и тъмносин. Някои сортове имат променящ се цвят от бяло до дръжката до светло-розово или наситено мораво, или дори черно. Съществуват и зелени или морави видове на бели ивици.
Наистина любопитно, нали? Следващите няколко минути от фолклорна трапеза ще отделим, за да разгледаме и въпроса, свързан с готвенето на патладжана. Суровият патладжан има не особено приятен вкус. Всички знаем това. Но когато зеленчукът се сготви, той омеква и получава богат, сложен вкус и плътна консистенция. Ето един много важен готварски съвет. Ако нарязания патладжан се посоли, изцеди и изплакне, се премахва голяма част от горчивината му. Кулинарите определят патладжана като много ценен зеленчук. Една от заслугите му е, че поглъща големи количества мазнини, позволявайки приготвянето на много богати ястия. Месото му е гладко, а многобройните семена са меки, годни за ядене с останалите части на плода. Кожата също става за ядене, въпреки че много хора предпочитат да я обелят. Патладжанът се използва в кухните от Япония до Испания. Той е част от много традиционни национални ястия, като турския тюрлюгювеч, френския рататуи, левантинската мусака, гръцката мелидзанно салата и много южноазиатски ястия. Обелен, печен патладжан, смесен с луки, домати и подправки е рецептата за индийското ястие Баинган Капхарта. Единият начин за готвене на патладжан е печене. При печенето на патладжана кожата се увъглява, след което месото се изважда и се сервира студено, смесено с други продукти и подправки. Друг начин да приготвите син домат е като го нарежете на филийки и го изпържите. Може да се панира и да се сервира с различни сосове – подлучен сос от кисело мляко, подлучен доматен сос. Интересно кулинарно предложение е пълнен печен патладжан с месо, ориз и други продукти, в зависимост от усета и желанията на готвача. Ние българите много харесваме и консервирания патладжан в буркани, по български вкус е и така нареченото кьополо. В началото на предаването ви казах, че индийските кулинари наричат патладжана цар на зеленчуците. Обещах и да ви обясня защо. Причините са няколко. Първо, родината на патладжана е Индия. Второ, по тази причина той се използва широко в кухнята на индийците и в ежедневните и в празничните менюта. А ние сега нека да се повеселим по-български с български народни хора.
българската кухня съчетаването на пътладжана с други продукти е почти неограничено. Пътладжаните се включват в много ястия, като супи, мусаки, гювечи, яхни. Отлично се комбинират с всички меса – пилешко, свинско, телешко, както и с различни морски дарове – калмари, раци, миди и много видове риба. Пътладжаните стават много вкусни с гъби, ориз, яйца, мляко, сирене, дори и с леща. Добре се допълват вкусове и с много от останалите зеленчуци – домати, лук, чесън, картофи и други. Като се уверихте от казаното до тук, няма граници за пътладжаните. Просто изберете продуктите по свой вкус и ги нагответе. Печени, пържени, задушени. Отново е въпрос на избор. В крайна сметка със сигурност ще се получи нещо много вкусно. Вижте сега едно кулинарно предложение от село Драгижево. Откъде сте, госпожа Гуглева? От Драгижево. Местен жител на Драгижево от времето? Не, постоянен жител. Какво ще наготвите днес и то специално за зрителите на фолклорна трапеза? Пълним пътладжан. Защо избрахте точно тази рецепта? Защото е лятна манджа и бързо се приготвя и по-сухичко и като деликатесно малко. Отглеждате ли си пътладжани вкъщи? Моят пътладжан е този, малко и по-дребничък, но чувствам се екологичен. Точно така. Какви продукти изисква тази рецепта? Какво ще използвате като цяло? Каймичка, кашкавал за най-накрая да се сложи, лук и морковче да се изпържи, с вътрешността на пътлажана да се изпържва и сулчица, черпи, пипер и чубърчка. Така, с какво се започва най-напред? Най-напред пътлажана се обелва, издълбава се, леко се запържва да може по-мекичък да стане. И след това се изважда в тавичката, вътрешността му се нарязва на купчанца и с лука и с морковчето се изпържва и с каймата всичкото подправя с подправките, напълва се пътлажанчетата и отгоре малко олио се поливат и водичка малко в тавичката и се пече. Изглежда лесно и бързо, но нека да видим точно как се случват нещата. Най-напред, вероятно, ще подготвите пътладжаните, да? Често ли правите тази рецепта вкъщичко? Когато се додат децата, те ни обичат много воднисти манджи и затова им правя по-сухички. Така както ми описвате, може и за мезе да мине. Да. Сега ли е сезона на пътладжаните? Кога зрите? Сега е. Сега е. Август, септември? Да. Съотношението на продуктите за колко порции? Ами то зависи от големината и на пътладжаните. Тук, когато са по-едрички, по две половинки. Едно пътладжанче на две половинки с малко друга гарнитура може да стигне. Ако не, и повечко. Той както и за по-дребни пътлажанчета, за три порциите може да стигнат по три пътлажанчета на три половинки. Вие участвате ли в фолклорната група? Участвам. Разкажете ни повече за живота на фолклорната група. Какво се случва при вас? Ами хубав ни е живота на фолклорната група. Много изяви имаме, много фестивали сме ходили, спечелвали сме и сребърни, и златни медали, и бронзови. И тази година бронзов имаме, за съжаление, от Пряпорец, Старозагорско. На Китян имаме златен медал, на Хисаря имаме сребърен по-миналата година. И тук на разни мероприятия, празници в селото, изнасяме пак програма, имаме къмпинг на англичаните и там като има група и там ни канят и там им изнасяме програма и са много доволни групите англичани, английски или холандски. Интересно има. Да, много им е интересно българския фолклор. 14 жени сме в групата.
От кога съществува тя? Значи много отдавна. Те смениха ръководителите. Не мога да ви кажа точно. 10 години, 20 години сега прави клуба. Групата съществува с почти с тези ръководители и с този състав. А преди това имало други ръководители. Изпълнявате предимно обработен фолклор, нали така? Фолклор, да. Ръководителът ни е много добър, маестро и Цветанка Христова от Мердания идва. Тя ръководи и нашата група, и на Мердания, и на едно друго съседно село и много добре квалифицирана. И ние се стараем да оправдаем доверието. Какво ви привлича в този състав, защото толкова дълго време сте в него? Какво най-вече ви допада? Допада ни, обичаме да пеем и малко по-весело и с групата, и с колектива. Сега се разделят на по две. Личи се, че много пъти сте го правили. Това не е трудно. Става като лодка. Да, това пак после се вкарва вътре. Тези пътлъджани ще престояват ли или направо се готвят? Направо се готвят, се пържат, защото да не почернеят. Аз си можеше да ги обиля и навънка или вкъщи, не почерняват, зато и ги приготвям тук направо. И бързо трябва да се пипа? Бързо, защото могат и да се посолят, но трябва да се отседят, да не почерняват. А тъй... като се пуснат мазнината, веднага не почерняват. Това е втори етап от подготовката на пътлъджана, а именно неговото изпържване. Тук съвсем малко им трябва. Съвсем малко, да. Да посъди, да. И то става бързо. Защо се прави това запържване на пътлъджаните? Да помекне и да събере повече смес. След като пътлъджаните вече са подготвени, сега преминаваме към подготовката на сместа. Да, резва се на купчета, така ли? Това ястие може ли да бъде приготвено през зимния период? Ами, то сега има зеленчуци пресни навсякъде по магазините, може да бъде. Кайма има винаги. А как съхранявате тук пътлъджаните? О, не можем, пресни не можем да ги съхраним. А консервирани? Ами, консервирани, за то свет ястие пак не могат, защото трябва да са пресни. Консервирани, печени само съм съхранявала. В буркани или в фризера. На кьопало да се правят. Какво друго готвите с пътлъджани? Буркани. Ами гювеч може да се готви с пътлъжан, с картофки, с всички зеленчуци. Котлона е горещ, олиото също, така че можем да продължаваме.
Сега слагате лук и моркови. Морков, да. Една главичка лук. Един по-малък морков. Почти всичкото заедно. То малко му трябва да се пържи, защото после се пече пак. Колкото да се вкуси може. Какво остана да се добави към сместа? Чер пипер и шулчица. Чубрица, черен пипер и сол. Количеството е колкото прецените. Ако преценим да не е много люто, зависи от вкуса на шулчицата. Тук мога да го смъкна вече. Смъстта овкусена и запържена се поставя в патладжаните. Успявате ли да съберете всичката смес или винаги остава от нея? Ами успявам май да я събирам, а сега да видим. По-лесно е може би с по-големи патладжани. Ами, тя малко от тъбичката ми малка доди. Но мисля, че и така се получава. По този начин се изпичат във фурната сега, нали? Малко горе олио им се посипва, полива и мъничко и водичка малко се налива. Тя почти не извира, защото тя си извира водичката, остава на олио само. Последни приготовления преди да сложите тавата във фурната. Казахте вече малко олио и малко вода. Патладжаните изглеждат готови, сега остава само да се добави малко кашкавал. Но това е по желание. Да. Той също ще се запече, ще се запича, нали така? Съвсем мъничко за една минутка, само да се разтопи. Идеята да е по-богато на вкус и по-красиво. Сега връщаме във фурната за съвсем кратко и изчакваме. Ето как могат да бъдат аранжирани тези патладжани, които ухаят в момента много апетитно. Благодаря ви за тази рецепта. Бих я определила като много идейна, вероятно ще е и много вкусна. До нови срещи, живей здрава да бъдете! Благодаря и приятен апетит на който ядя тази манджа!
пълнени пътладжани. Необходими продукти. Пътладжани 3-4 броя. Лук 1 глава. Морков 1 брой. Кайма 0,5 кг. Олио 50 мл. Сол, черен пипер и чубрица на вкус. Днес вече стана дума, че кулинарните приложения на пътладжана са почти неограничени. Ето защо сега ви предлагам да видите и как се прави така наречената бухча с пътладжани и телешко месо в село Драганово. Нека да се представите за нашите зрители. Казвам се Слава Рихтева, на 26 години съм. Днес съм решила да ви направя бухча с пътладжани и телешки джулан. Звучи дълго. Сигурно да. Е и сложно приготвянето. Така е. Сега ще видите. Това аз я го научих от една съседка туркиня, която винаги по празниците го е правила. Значи за първото, което нещо ни трябва, е да сварим телешкия джулан. Телешкия джулан слагаме в сол, слагаме черен пипер, чубрица и дафинов лист. След като го сварим, го обезкостяваме и го нарязваме на тънко. След което вземаме пътладжаните. Да кажем на нашите зрители, да, че вие сте се постарали това, да, този процес да бъде, да, извършен преди това, за да ускорим нещата тук, да, по време на снимки. Дълго времето. А телешкото месо дълго време, нали? Да, доста, около 40 минути в тенджера под налягане най-добре става. Какво има да се случва с пътладжана? С пътладжана трябва да се случи да го нарежем на тънки филийки, без да го белим. След което, като го нарежем, трябва да сложим в вода, за да се изкисне. Защо се изкисва пътладжана? За да може да се махне черната отайка и горчевостта от самия пътладжан. Изкисва се в подсолена вода. Нека да демонстрираме за нашите зрители. Има ли сезон това ястие? Обикновено кога го готвите? Ами, по принцип, това ястие се готви повечето по празници, защото по турската традиция това е традиционно ястие, което го използват доста турци.
готов е патладжана. Да. Колко време му трябва да се скисне? Половин час някъде. Слагаме малко сучица. И го слагаме да се изкисне. Измина необходимото време, изчакахме достатъчно патладжаните да пуснат горчевината си. Да. Сега какво следва? Сега следва да изцедим патладжана от водата и да започнем да го пържим. Не се осолява допълнително, във водата имаше сол. Точно така. Слагаме да се пържи патладжана, докато пожълтее. След като пожълтее патладжана, го изваждаме и го изцеждаме на домакинска кърпа. Това се случва с и трите патладжана. Точно така. Всеки патладжан се изпържва, отсежда се от мазнината и след това ще видите какво ще направим. Изненадите те първа предстоят. Да. Изпържихте три патладжана по начина, по който показахме на нашите зрители. Това означава, че три порции ще приготвите от това ястие. Да, точно така. И сега започваме вече да зареждаме патладжаните в една купичка. Няма изискване тук, дали топли, дали студени трябва да бъдат? Не, няма изисквания. По принцип трябва да се получи топка, която е във вид на бухча. Точно това трябва да се получи и вземаме 1-2 лъжици от телешкия джулан, който го пълним в средата на патладжана. След като напълним телешкия джулан, впечатваме по този начин. Много интересно наистина. Така е. И с клечка за зъби вземаме и затваряме бухчата. След като запечатахте по този начин на бухчата, какво следва? Вземаме една чиника и обръщаме бухчата обратно с долната страна. Вземаме също една клечка за зъби, слагаме едно парченце кашкавал и едно доматенце, което го правим за капак на бухчата. След когато е готова бухчата, я слагаме в маслената вичка, за да се изпече.
За мен беше истинско удоволствие да помагам в приготвянето на това ястие. Какво следва сега? Сега следва, когато са готови трите бухчи, да ги сложим да се изпекат и да се разтече кашкавала по тях. На силна фурна ли се изпече? Около 250 градуса за по-добро, добър вид. Докато се изпичат патладжаните във урната, имаме готовност да покажете как се прави сос бешамел. Как се прави? Необходимите продукти за сос бешамел ни трябва 60 грама масло, 60 грама брашно и 600 мл прясно мляко. Слагаме да се разтопи маслото. След като се разтопи маслото, слагаме брашното да се изпържи. След като е готово изпържено брашното, слагаме и прясното мляко. Непрекъснато ли се бърка този сос? Да, за да не се загори. Дойде ред и на брашното. След като се е разтопило маслото, слагаме брашното, за да може да се изпържи. И бъркаме постоянно. Млякото охладено ли? Да, млякото е охладено. Когато е готово брашното изпържено, наливаме млякото. Брашното се пържи до получаването на жълт цвят. Да. По-малко се налива. Точно така, за да не може да стане на топчета брашното. Чудесно изглежда всичко, сега остава само да бъде поднесено. По какъв начин се приготвя? Първо ще започнем с сос бешамел, да го поставим в купичката. Той се консумира отделно или да. Всеки се залива по според вкуса си? Да, точно така. Всеки, колкото реши, си поставя. До порцията, която тепърва ще направим. Първо вземаме листа от зелена салата и ги поставяме в чиниката. Като гнездо. Точно така. След като
редим салатата, вземаме една от готовите бухчи. Към бухчата слагаме за гарнитура моркови, грах и картофи, които предварително съм ги сварила. Те овкусени ли са по някакъв начин? Да, овкусени са със сол. Картофите са малки, и да се получи ефект на гарнитура. Ефектът е по-голям. Да. И зареждаме картофките към бухчата. И това е приготвената бухча с патладжани и телешки джулан с сос бешамел. Готова ли е нашата порция? Готова е. Сега може само да сложим от нашия бульон, който ни е от телешкия джулан, да си сложим, за да може отгоре. За допълнително вкусяване, да? Да, точно така. Вече според зависи човек колко обича бульона и се поставя върху бухчата. Така изглежда завършената порция. Благодаря ви за това, което показахте. Беше наистина интересно. Благодаря и аз. Патладжан с телешки джулан. Необходими продукти. 3 патладжана. Телешки джулан. 1 глава лук. 2 моркова. 4-5 скилитки чесън. 50 грама кашкавал. 1 домат. За соса. 1/2 краве масло. 60 грама брашно, 600 мл прясно мляко, сол на вкус. След всичко, което чухме, видяхме и научихме днес, сега се надявам, приятели, че и вие като мен се чувствате в добро разположение на духа. Вярвам, че и следващия път ще ви намери отново готови заедно да навлезем в музикалния и кулинарен свят на българските традиции. За днес, довиждане!